традиционната онлайн среща на Telematic Interactive за представяне на резултатите за 2024 година. Аз съм Димитър и ще бъда вашия модератор на срещата днес. Участник в срещата ще бъде господин Лъчезар Петров, изпълнителен директор на Telematic Interactive България. По традиция ще започнем срещата с предварително подготвен коментар относно финансовото представяне за изминалата година, както също ще обърнем внимание на по-важните теми в развитие, случили се през последните няколко месеца. След това срещата ще бъде отворена за въпроси от страна на инвеститорите. Може да поставите вашия въпрос по всяко време в чата. И с това бих искал да дам думата на нашия изпълнителен директор господин Петров. Здравейте от мен. Благодаря на всички, че за пореден път превърнали се вече в традиция срещи сме заедно. Преди да минем да направим обзор на 24-та година и на последното 3 месече, искам да ви разкажа за едно събитие, на което съвсем скоро бяхме в края на януари месец. Се проведе най-голямото за игралната индустрия изложение. По традиция дълги години беше в Лондон. От тази година то вече е в Барселона. Ще дам малко цифри, за да се ориентирате за мащабите му. Разпростира се на площ от над 240 хиляди квадратни метра, или иначе казвам, това са над 30 футболни игрища, може да се представите колко е голямо. Като изложители беше посетено от около 80 хиляди души, 630 компании от 170 държави, 72 регулатора присъстваха. Много голямо събитие. Групата компания, в частност Telematic, бяха представени с два щанда там. Един беше на City Interactive, другия беше на City Gaming. City Interactive чрез своя щанд имаха възможност да покажат новите си продукти, иновациите, които са направили. Много срещи с настоящи партньори, няколко нови сключени сделки. С настоящите партньори обсъждахме текущата ситуация на различни пазари, как да подобрим представянето си, да разширим пазарния дял. Отчитаме много, много успешно изложение. Целият екип е много доволен. И общо взето сега вече може да преминем и в конкретика как изпратихме на 24-та година. Много успешна година с много добри финансови показатели. И вече в конкретика 13 годишен ръст на годишна база реализирахме в приходната част. Годината 24-та завършена с 120 милиона. Много, много добър резултат. Нетната печалба 21 милиона, това е марж 16%, също доста добре. Успяхме да повишим с 9% на годишна база средномесечно активните играчи, или иначе казвам над 96 хиляди. Още един ръд бележиме в друг много ключов показател за нас, а именно средния месечен приход от играч 111 лева, което е с 4% ръст на годишна база. Пак казвам, много успешна година, последното 3 месеца, сега ще го разгледам и него много силно също. В лявата част на слайда може да видите 23-та, сравнена с 24-та година. В общите приходи имаме ръст от 13%. Казино сегмент, който продължава да бъде водещ. Там бележим ръст от 10%. В спорта 62% ръст. Много добро представяне на спорта. Малко по-късно в презентацията ще стане въпрос какво направихме и на какво всъщност се дължи този ръст. Гледайки само Q4, едно от най-силните 3 месечия за компанията, в общите приходи бележим 16% ръст, което надскача годишния ръст. В казиното имаме 9% ръст и впечатляващите близо 200%, 191% в спорт. Спорт се представи изключително силно, направихме там немалко подобрения, стартирахме немалко кампании, това дава много положителен ефект върху приходната част. В следващия слайд ще разгледаме малко по-оперативни показатели. Във всеки един от тях на годишна база има така хубавата положителна тенденция за ръстове. Виждате активните играчи как се движат през годината. Тук е важно да се отбележи, че през декември месец за периода 19-23 реализирахме една много силна CRM кампания, която доведе до въпросните 112 хиляди играчи. Виждате средния приход на клиента, също така положителна тенденция на ръст. В декември месец тук е важно да се отбележи този спад, който учи, но няма как на фона на тези 112 хиляди играчи, които ние привлекахме като активни, и това да не се отрази на средния приход. Така че това е обяснението за декември месец на 24-та година. В останалите това показатели в клиентските депозити също много добро представяне. Завършваме годината на над 53 милиона клиентски депозити в декември месец и направените залози отново следват тенденцията на положително и на ръстове, нали, като за
декември месец отново над 500 милиона имаме направени залози. Така много, много добър месец. В следващия слайд ще дам думата на моя колега Димитър. Той ще разкаже малко повече за това как се образува маржа на нетна печалба. Да, благодаря. Здравейте и от мене. На този слайд бих искал да маркирам основните компоненти, които оказват влияние върху маржа за 2024 година и как той се сравнява с маржа за предходната година. Така, в 2024 година бележим нетен марж от 16,1%, което представлява 2,6% пункта по-нисък марж в сравнение с 2023 година и няколко фактора, които искам да отбележа са първо е ръстът на разходите за персонал, като основната част от увеличението в това перо е свързано с новонаетите служители през годината, които са ангажирани с оперирането на нашето ново студио за живи игри, както разбира се и годишната актуализация на възнагражденията. На второ място, това е ръстът на разходите, свързани с инвестиции в продуктовото портфолио на компанията и добавянето на нови функционалности. Затова само след малко господин Петров ще ви даде повече детайли какви интересни неща са се случили. Също така трябва да се отбележи, че през годината Телематик направи разходи, свързани с своята M&A в M&A активности и със своята стратегия за неорганичен растеж. Това са разходи, които не са присъщи за оперативната дейност на компанията, но все пак имат отношение върху нетния марж и нетния резултат за годината. От позитивната страна трябва да отбележим калибрирането на маркетинговите разходи в последното 3 месече на 2024 година, което съчетано с високия ръст на приходите има положителен ефект върху маржа за годината. С това искам да върна микрофона към господин Петров, да ви разкаже за интересните неща, които и важни, разбира се, които се случиха през последните няколко месеца. Този път решихме да се спрем малко по-подробно на продуктовото развитие и продуктовата стратегия на дружеството. Това, което свършихме през 24 и това, което предстои да направим през 25. Това, което свършихме през 24 и това, което предстои да направим през 25. Много сме радостни, че вече официално може да обявим старта на живо казино, на нашето живо казино, което вече е достъпно за потребителите на платформата fansbet.com. Живото казино е проект, в който работихме немалко време и отделихме немалко средства и инвестиции, но вярвам, че продуктът, който се получи, напълно отговаря на поставените цели. В някои от следващите презентации ще имаме възможност да разгледаме малко по-подробно в цифри как то се представя, но сега само за да дам малко обратна връзка относно представянето му. Към момента то е наравно с един от в неговата категория, в категория живо казино, наравно по резултати с един от лидерите в света в тази услуга, което нас ни дава увереност, че пълният потенциал ще бъде достигнат през 25 години. Това ще е един продукт, който ще даде много голяма добавена стойност. Така всички много се радваме. Този продукт вече е част от нашето портфолио и може да го предлагаме на PounceBet. Друга важна крачка, по която работихме така последните месеци и вече може да се похвалим с нея, е мобилната апликация. Изключително важен за динамичния пазар, на който работим продукт. Той вече е достъпен на платформата на Apple, може да бъде свален от iOS магазина, а с Google надявам се в съвсем кратки срокове да успеем също да го качим и потребителите на Android да стане също достъпен и за тях. Това е нещо, което ще ни даде така възможност за доста по-голяма гъвкавост при комуникацията с клиенти. Всеки знае, живейки в 21 век, удобството да има мобилна апликация, така че това е нещо, което вече го имаме и е работещо и налично. Друго нещо, по което също така работихме немалко време, е един нов платежен метод. Smart Payment се казва, или иначе казвам, това са българските пощи. Всеки един обект на българските пощи става възможност за депозити на клиентите на платформата на PounceBet. Плюсът тук е, че мрежата на български пощи е изключително добре развита с над 3000 обекта в България, като друго важно, което също трябва да бъде отбелязано, е, че в голяма част от тези обекти са в много малки населени места, където потребителите на нашата услуга нямат други възможности, откъдето да депозират. Така че също вярваме, че този нов платежен метод ще има така доста добра добавена стойност за нашия продукт.
Друга важна крачка, която ни предстои и всъщност която вече работим не малко време, е подмяната на платформата, на която е написан езика, на който е написан нашия фронтенд. Новата платформа, на която ще стъпим, се казва React. Какво дава всъщност това нещо? Дава по-голяма гъвкавост, дава по-голяма ефективност, SEO оптимизацията там е доста по-добра, общо взето клиентското преживяване отива на едно съвсем друго ниво. На какъв етап сме с него? В момента проекта в Перу е на 60% завършен, т.е. може би някъде края на март, началото на април месец очакваме проекта в Перу да бъде изцяло подновен. След това преминаваме активно работата по българската платформа и предполагам, че в края на Q3, началото на Q4 някъде ще може да се похвалим, че и операцията в България ще заживее новия си живот на новата платформа. Друго нещо, по което работехме изминалата година и вече е факт, това е социалното казино. Това е продукт, който в Западна Европа, особено пък и в Щатите, е така доста популярен. Прави впечатление, че има тенденция така и все повече потребители тук по нашите географски ширини в Източна Европа да го потребяват и да го харесват. Социалното казино, което на нас като оператор ще ни даде възможност още един инструмент да таргетираме различна фокус група от това, към което към момента сме целели и сме се стремили, така че това също вече е част от нашето портфолио, може да го видите на сайта на PounceBet. Неща, които предстоят за 25-та година от продуктова гледна точка. Продължаваме така доста сериозно да инвестираме време и ресурс в продуктовото развитие, защото го считаме за изключително важно и за основа на текущите и на бъдещите успехи. Един софтуер за верификация. Какво ще рече софтуер за верификация? Това ще даде възможност на крайния потребител доста по-лесно и по-бързо да верифицира профила си. Ще може доста по-лесно да качи документите, доста по-лесно да си направи селфи. Това е процес, софтуер, който до голяма степен автоматизира процеса, което пък на нас като менеджмент ще ни даде доста по-голяма гъвкавост по отношение на работата и с отдел обслужване на клиенти, защото към момента немалка част от обема ежедневния, който те извършват, се занимават точно с това. С внедряването на този софтуер, тази част от работата им ще отпадне на доста голяма степен, пък ще даде на клиентите така една доста по-лесна и бърза възможност те да си верифицират профилите. И нещо, което е на последно място, но никак не по важност в нашата презентация, нещо, което ни предстои и така отчитаме като много важно и нещо, което ще даде така съществена промяна. Интегрирането и имплементирането на платформата в PounceBet на софтуер за геймификация. Какво значи геймификация? По-просто казано, това е софтуер, който дава възможност на нас като оператор да ангажираме потребителите на сайта повече време да прекарват на сайта с различни типове активности. От различни типове активности, какво разбираме? По време на игра те трупат и генерират различни видове и типове точки, съответно тези точки могат да бъдат конвертирани за различни промоции, за различни бонуси, в някакъв момент може би ще добавим възможността те да могат да ги обменят и за различни физически предметни брандирани награди. Това е нещо, което дава така и потребителското изживяване го променя по начин, по който го прави доста по-интересно, доста по-интерактивно. И това е нещо, което с екипа отчитаме като изключително необходимо за нас. Вече работим по този проект, в рамките на годината, най-вероятно към края, ще може да се похвалим, че той вече ще е жив на сайта и така това нещо ще ни даде възможност да предложим една съвсем на различно ниво услуга към крайния потребител. В заключение бих казал, че нещата от продуктова гледна точка, които сега споменахме, така дават основания на нас като менеджмент да вярваме, че надграждаме продукта с темпове, отговарящи, може би на моменти изпреварващи търсенето на пазара, което пък от своя страна ще ни даде възможност за затвърждаване и разширяване на пазарния дял на териториите, на които оперираме. Така че няколко думи, това беше обзора за 24-та година, съответно за 3-месечието и сега може да преминем вече към частта с въпроси и с отговори. Да, благодаря много, Лъчо. Сега вече спокойно може да слагате вашите въпроси в чата на срещата и ще бъдат адресирани или от господин Петров, или от мене. Да разкажем, предполагам, че има вече няколко въпроса, но едно събитие, на което така имахме възможност с част от колегите да бъдем в края на миналия месец, организирано от Българска фондова борса, изключително приятно събитие, посетено от водещите компании на Българската фондова борса.
може би е нескромно, но е хубаво да се похвалим. Спечелихме награда за една от най-ликвидните компании в сегмента стандарт. Бяхме отличени, имахме възможност с доста от компаниите на борсата така да разменим по няколко думи. Ръководството на борсата по своя страна даде тяхното виждане за развитието на пазара през 25-та. За наше щастие те дадоха положителна обратна връзка, споделиха и какви са им плановете, така че приятно събитие, спечелихме и награда, беше много добре. Понеже вече виждам, че има събрали въпроси. Мите. Да, първият въпрос е чисто репортинг. Кога може да се очаква консолидирания отчет за 2024 година. Тук си има срокове, които ние спазваме и отчета ще бъде наличен към края на месец май. Втория въпрос, който Лучо по-скоро ти ще адресираш, голяма част от разходите, които се увеличават, са свързани с спонсорирането на отбори. Колко време остава от спонсорския договор с ФК Левски? Каква е сумата? Има ли индексации през годините? Да, сега ще отговоря на този въпрос. Договора изтича август месец 26-та година. За индексациите те бяха публично обявени. В август месец 24-та година обявихме една индексация, която касае 24-25 август месец, съответно 25 и 26 до края на договора има индексация. Отчитаме, че инвестицията в спорта за нас е много важна. Първо, защото сме с философията, че всяка успяла компания трябва да подпомага спорт, култура и различни обществено полезни дейности. А от друга страна, пък като бизнес, отчитаме този тип инвестиция и специално в марката Левски, то не е тайна за никой, че ни освен на футболния клуб, подпомагаме и баскетбол, и волейбол, че това нещо има изключително много добавена стойност за нас и затова тази инвестиция ние отчитаме като много успешна. Добре, благодаря много. Следващия въпрос е: може ли да очакваме включване на телематик в Sofix? Първо искам да кажа, че ние в момента се подготвяме да се качиме на премиум сегмента. В момента и когато това се случи, Sofix със сигурност е нещо, което бихме обмислили, но едно по едно, крачка по крачка, първо нашата първа стъпка е телематик да бъде листнат на премиум сегмента и след това ще направим последващи стъпки в посока телематик да стане част от Sofix. Следващ въпрос. Предвид слабото и нисходящо представяне на отбора през последните 2 години на участие в Европа, а май и тази година натам вървят нещата. От друга страна също има значителен отлив на публика и ескалация на феновете с ръководството на отбора. Как оценявате ефективността на това наше партньорство през последните 2 години? Имате ли измерител KPI ефективно само за него договор? Какво показва той или го измервате общо за всички реклами? Както вече споменах, за нас това е партньорството изключително важно според причини, които вече изборих. Със сигурност в живота на един футболен и не само на футболен отбор има възходи и падения, но ние като спонсор вече нееднократно доказахме нашата лоялност и независимо от представянето на отбора, ние седим плътно зад това. По отношение на това каква е възвръщаемостта, има различни метрики, които за някои от каналите, по които се партнираме с Левски, има много ясна и точна статистика и може да го променим. От там нататък това е бранд позициониране, което няма ясна и точна метрика. Но ползотворното влияние на нас като компания, откакто си партнираме с Левски, за сигурност ние това като менеджмент го отчитаме и затова това партньорство е в рамките на 5 години. Благодаря. Следващ въпрос. Как се развива бизнесът в Перу и кога можем да очакваме да бъдат отчетени резултати от там? Бизнесът в Перу за наше щастие се развива много добре. Тук ще се спра на някои ключови моменти, които през последните 6 до 9 месеца екипа беше фокусиран. Знаете, пазара в Перу беше регулиран. Така, за добро или за лошо, регулацията беше доста тежка от гледна точка на технически изисквания. Това отне на всички компании, които тръгнаха по пътя на сертифициране и лицензиране за този пазар, не малък ресурс, технически ресурс, който е фокусиран изцяло в привеждане на съответствие на платформа и на игри в съответствие с законовите и нормативни рамки. Последно, когато имах възможност да коментирам съвсем скоро с техническия екип, който работи по този проект, ми казаха, че са направили над 400 промени по текущата платформа, за да може ние да отговаряме и да сме в пълно съответствие. Този процес е вече на финална права. За съжаление, от регулатора излизат
Постоянно е силно казано, но доста често излизат нови добавки, които ние трябва много бързо да реагираме и да ги направим, за да може да отговорим на тези изисквания. Този процес, надявам се, съвсем скоро да може официално да обявим, че вече е завършен и фокуса на техническия екип ще бъде обърнат в продуктовата част и в развитието на продукта, така че в Перу в момента това е основният ни акцент, да си вземем и получим успешно лицензия и сертификата. И тук добавям още нещо, че дъщерната на Telematic Interactive, City Interactive, също е подала документи за сертифициране на игрите. Процесът е някъде на 70-80% завършен, така че надявам се успоредно двата процеса се движат в момента. Надявам се съвсем скоро да може да обявим успешния завършък и на двата процеса. Благодаря. Следващ въпрос. Стои ли пред нас още целта листване в Франкфурт? За момента листването в Франкфурт е замразено и не работим по тази инициатива. В същото време отсяваме и анализираме различни опции пред компанията, свързани с международните пазари, но за момента няма нищо конкретно, а когато има нещо конкретно, ще бъде споделено с вас в най-кратки срокове. Има ли развитие по казуса с Македония? Да, както знаете, казуса с Македония, в края на по-миналата година получихме лиценз. Q3 някъде така от държавата дойде едно писмо, с което ние преустановихме операция там. В момента има съдебен процес, който се води, в момента, в който има информация официална и изход от това ще ви запознаем. Докато чакаме да разкажем и какво се случи на пазара 24-та година, в продължение на тенденция от последните няколко 3 или 4 години. За 24-та също няколко нови оператора започнаха работа на българския пазар. В момента 21-22 са операторите, с които делим българския пазар. Изключително динамичен, много конкурентен пазар. Хубавото за нас като компания, както се видя и от резултатите, нали, че 24-та година и специално в Q4 запазваме пазарния си дял, докато в Q4 нали, увеличаваме пазарния си дял, макар да няма официална информация за пазара, по неофициални данни на база експертна оценка, нали, това, което ние отчитаме е, че изпреварваме ръста на пазара, т.е. като компания и като позициониране спрямо пазара стоим доста добре. Вярваме, че продуктите, в които инвестирахме и за които говорихме по-рано в презентацията, ще продължат и ще ни дадат възможност като мениджмънт нали, тази хубава тенденция да продължава. Така че по отношение на пазара за 24-та, горе-долу това може да отчетем. Следващ въпрос. Стартира ли бонус програмата с акции за служители на Telematic или това ще стане след края на обратното изкупуване през 2026? В момента сме на финален етап. Предполагам, че в рамките на следващите до 10 дни политиката ще бъде гласувана от съвета на директорите. Съответно ще бъде обявена по надлежния ред и служителите ще могат да се възползват от поредната придобивка и социална, която компанията ще даде възможност. Дали има още въпроси, Мите? За момента няма. Добре, нека да изчакаме още малко. Надявам се, че това, с което запознахме хората, с които сме на среща, така звучи добре и положително и тази енергия и така, това усещане, което ние имаме за 25-та година, се надявам да сме го предали и на хората, които ни гледат и ни слушат. В тази връзка, нали, правя препратка от последния въпрос, нали, за служителите на компанията, нещо, което вярвам, че е интересно да го споделим. Така доста усърдно работихме с екипа на човешки ресурси и направихме така една много хубава програма за 25-та година за вътрешни и за външни обучения на служителите, за повишаване на ефективността и на експертизата. Нещо, което така, вярваме, че също ще даде добавена стойност на нас като компания, а пък от друга страна ще покаже нали, грижата за това, че за нас екипа и хората, които седат за този проект и за тези успехи са много важни. Благодаря, все още няма никакъв въпрос, просто едно последно включване от мене в контекста, извинявайте, влезе, при положение, че в България има такава голяма конкуренция в този сегмент, планирате ли търсене на нови пазари и развитие в чужбина? Да. Това е процес, който никога не спира. При нас ние си имаме отдел, който постоянно следи тенденциите и случващото се на различни пазари и в момента, в който излезе подходяща възможност за нас, аз със сигурност ще се възползвам. Добре, благодаря.
това, което аз исках да кажа е на фона на какво се случва на международните пазари, представянето на различните акции, представянето на акцията на Телематик в България и това нейния ръст през годината. Ние го намираме за впечатляващ и това със сигурност ни дава мотивация и оптимизъм да работим още по-усърдно през следващата година, за да може да продължаваме да връщаме стойност на инвеститорите. Мисля, че ако няма повече въпроси, може да благодарим на хората, които за пореден път бяха с нас. Благодаря ви още веднъж за времето и участието. Само да напомня, че финансовите отчети, както и презентацията от днешната среща, могат да бъдат намерени в секция за инвеститори на нашия вебсайт. И с това срещата приключва. Благодарим още веднъж. Довиждане и до нови срещи.